Аз съм Кок. И това беше страничен ефект. И сигурно се очудвате, че снимам на телефон. Да, намерих едно приложение, Mobizen. Скоро ще го има в описанието. Така. В това видео ще откувам. Ето това ми е армията. Да. В момента хиларите ми се откриват. Така. И това са странични ефекти. Съвсем малко. Не се притесня. Така. Трябва да се купи навсякъде. Абсолютно навсякъде. Така. Така. Малко ще спра на пауза. Така, върнах се. Така. И почвам с атаката. Отвън някакво кучело е. Така, само че... ще изключа и това. Не, няма да го нападам него. Слабо ми е армията, като за него. И този може би. Аз имам балони и затова няма да го нападам. Имам. Нямам великан. Добре. Този може да нападне. Да го нападне ли? Да го нападне ли? Не. Ще спра на пауза, докато намеря някой подходящ. Така, хора, намерих един, който нападам. В момента. Добре. Пускам миньон тук. Их. Действие. И тук. Така. Арчерки. Сериозно. Едната се взема. Така. Хоп. Уау, хоп. Добре, уизрати. Вземете джембокса. Какво искате? Добре, хайде поне така малко да си хем. Като съм изхъбил парата, поне да е за нещо. Уау, не чипи. Да. Поне победих. 19%.
Така. Ня. Ми тък не си ги изхвърли. Приятелче. Така. Отвън някой пръти. Бранче някакво. Което ме дразни. И вас сигурно ме дразни. Какво прави? Така. Майка ми затвори. Благодари, мамо. Така. Тук. 9. Как. Аз вярно, че не си изхъбих всичките балони. Така. Това тук намаля. Оп. Оп. Да, така става. Максималното. Как искам така. Хора. Това ще е краят на епизода. Добре, извинявам се, че лопва така годно. Така, малко ще по-апгрейдвам стени. Нямам диапър. Нищо. Някой друг път. Така. What? Какво е това нещо? Добре. Добре. Къде отидох? Добре. Това ще е като за начало за това видео. Началното видео. Така. Аз бях Коки Кок, с мен бяхте вие. Да. Така, сега да пообикваме. Това е моят клан. В него има само българи. Така. На 22-ро място е X-Men. А пък на 11-то място е Ghost Rider, което съм аз. Пред мен на 10-то е Iron Angel. На 8-то е Про Андрей. Също мой приятел. На първо е Steve G. 1892. На второ е Папи Лидерът и Фоксъл. Нужно е да помните само първите трима. И че общо сме 23. Стив G 1892, Папи и Фоксхаунд. Това са ние. Ако искате да влезете, ето ви данните, напишете. Ето това, българи юнаци. Вижте горе. Името на клан. Българи юнаци. Така. За по-подробно ще ви напиша тук. Пише. Ми не искам. Така, благодарението на български с главно Б. Ще ви излязат разни шарки. Така, търсите. Докато не намерите ето това. Ето, зеленото. Най-долу. Така.
Ето имаме общо 13 059 копии. 23 имаме. Посигурно проверете вътре. Ето такава е емблемата. Никой друг не е нашият. Само един. Така. Не! Щях да напусна. Да, ние често губим лайове, защото силните нападат, а пак не нападат също. Така. Също в описанието, освен името на клана и ред други обяснения, ще има името на програмката, която снимам. Мобизъм. Така. Това беше от мен. Абонирайте се. Дайте положителен вот за клипа, ако всичко ви е харесало. Аз бях Кок, с мен бяхте вие. Така, абонирайте се, дайте положителен за клипа, положителен вот. И чао. Проверете описанието и пишете в коментарите. Така. Чао. По-точно. Чао.